Здравейте хора, аз съм Симеон Минчев и това е новото ни видео, в което ще реагираме на мой приятел Радослав Петров на неговото Minecraft оцеляване епизод 5. Не е много дълго клипчето, ще говоря само кога спирам на пауза, за да ви казвам, защото ще разберете сами. Нека да започваме. Едно ново видео на нашето Minecraft оцеляване епизод 5, който сега тръгнахме се от селото и сега тръгваме и ето още едно. Знам, че рано спирам, но ради, намали се звука на Майнкрафт. Много силен, говориш тихо, грешка голяма според мен. Нека да продължим. Искам да забележите, че той в епизод 5 няма къща и че аз сега намира село. Не е хубав байам, нали? И както казах, Майнкрафт е много, но много. Просто няма какво да коментирам. Звука е много силен. Лаги му. Говори тихо, който е за слушалки. Извинявайте. Да продължаваме. Чакайте сега. На негово място бих взел всички букшелове, ако искам да отвам дракона. И да продължавам сега. Да търсим. Ще го айран голем. Ще го убием. И ето го айран голем. Сега го утрене. Преди да почна да убива айран голем, аз му казах как, но да видим дали му е чул правило. Не му е слушал явно. Какво тук ще стане според вас? Напишете долу в коментарите. Ако бие така и бъде внимателен, това е добра идея, но сега ще видим. Съм гледал клипчето, признавам се. Сега ще го направим. Леко. Добре, предпази се, но за малко да го убие. Не е много добър в Майнкрафт, казвам си го, да, ясно съм добър, но би трябвало да ползва тактиката с купчета. Ако гледате Майнкрафт спидран на различни ютубъри, вие знаете за какво говоря. Ако някой го чува какво говори, нека да ми напише долу в коментари, защото нищо не чувам, а тази игра просто оглушавам. За 5 епизода той има само една айран кирка. Или го е което го взе от тука. Ради, ако гледаш това клипче, научи се да играеш, моля те. Кога почне да яде, просто ми се повръща. Ето има активна педанка, която ми трябва. И ще оставим, черупката на Тирус. Защо се оставя черупката за семената и дървото, бе, човек? Ако искаш да дишаш под вода или нещо такова, забирай си черупките, това е добър съвет според мен. Ще
свалите слушалките. Какво каза, че не го чух? Да се абонира за кой? Добре, Ради, добре. Също така, това още няма кой ви. Извинявайте. Не съм съжалявам за този звук. Ще го чуваме доста пъти. Има... Минава е само половинта време. Мисля ли, са минали към един час вече, бе? И да се опитам, да се спомня му е да го изявим без ябълка, но би ми се изпрогрежда, да имам да трябва да тук е перфектно място за къща или за някаква база. И той не го прави, а каза, че се направи до епизод 4 къща. Обяснете ми, това нормално ли е? 5 епизода има само на Айрон Кирка. Да нямаш къща, легло да си нямал сега чак да намираш, село да намираш чак сега, ай за селото не е толкова, ама за другите неща. Моля ти се, научи се да играеш. Или иди да снимаш. Ще се направим 5 епизода, да се опитам. И горе в ляво му вижте само координатите. 1899 на 64-то ниво, това е горе-долу, добре. На 5227. Таки с координати не съм виждал, да не казвам колко много време. Ето така. И да вземем сега това. Къде ни е ето тук. В инвентара има толкова много глупости, които не му трябват, че няма... Не знам просто. Ради, ако гледаш клипчето, пак ти казвам, изчисти си буклуците от инвентара и се направи къща и ходи да купаеш. И сега да... Такова ме запитам. И да видим към пустинята, която е човека. Ето... Ето... Камерната кирка. Ще подобрете какво е лева. Какво се мъчи да направи? Не знам. Поне има факли, ако не сте видели. Може да няма други неща, ама поне факли съм направил, за кои даже не знам за какво само, като нит ходи да купае, няма къща, няма как... Не знам просто, не знам за какво само, да му пълнят инвентара. Пишете долу в коментарите и аз ще ви отговоря. Защо съм правил ще нолиго? Моля те, кажи ми защо. Ще ма канеш да играя с тебе ли? Ако ма канеш да играя с тебе, ще ти откажа веднага. Първо се научи да играеш и тогава ще дойда. Сега вече да се отпишем малко картоф. Ето го картофа и ця се... Честно ли си използва дървото, за да си опече картофа? Сериозно? Значи има... Намерил си въглища за факли, но не мога да намериш въглища да си опечеш храната, бе, човек. Непремливо е. Според мен. Защо си направи захар, бе, човек? Защо? За какво му е захар? Обяснете ми, торта не ми се вяра да се направи. Просто ми обяснете. Да се направи хартия, да вземи кожа от крави и да се направи букшилове, да му и... Да бе, не знам просто. Идиот. И това ето.
захарната тактика да се напази, защото ще се разбием. Айде. Може да се направи, като се направи къща да си посее шугаркейна и да има много повече, а не да има 3-4 да ги използва за захар. Момче, моля те, казвам го за стотен път това видео, научи се да играеш. Стана ли? Добре, сега имаме малко. Но сега да разгледаме докато се печем. Ай, и както виждате, има бали се, но може да се направи хляб. Много хляб. Аз се пече смутените картофи, дед го храна по едно бутче. Ох, ради. Ето тази кожа, това око на паяк. Той се сети, ама кожата за какво изхвърли, бе, човек? Моля те, гледай това видео и се научи. Да видим тази видео отгоре. Да играем. Пустинята до къде продължава. Ще се върнем. Да си върнем това. Ще върнем. И да намерим за мини. Да... А, ето той сега. И сега ще бръза малко на пауза. Ще продължим следващия път. Бъде, че видите това видео. Абонирайте. Да, и тук казва вече абонирайте за мене. Добре. Ти, Ради. Казвам ти пак, човек. Намали си играта, говори по-силно и се научи да игра еш. Оглушахме с твоето ядене. Те хора, това беше видеото, ако искате още реакции, пишете ми долу от коментарите, дайте един лайк, абонирайте се, ако кефят подобни видеа и като цял моят канал, споделяйте с ваши приятели и се абонирайте. Чао!